Огледалце, огледалце, бъдещето ти ни покажи. Какви приключения очакват ни? Добре дошли в моя свят, моят свят. Дисни. Наследниците. Светът на наследниците. Хей, Мал, заета ли си? Да, в зоната съм. Ще излезеш ли оттам? Пречиш ми, но ще ти простя, защото си сладък. Но недостатъчно, за да ме разсееш. Стана малък инцидент. Да, дигитината ти. Такава дума не съществува. Дигитална картина? Дигитина. Пак не е дума. Това. Мала принцеса в очакване. Принцеса в очакване да се издъни. Хаштаг принцесо бедствие. Сливането на думи е модерно. Добре, моите хора може да са зли, но това, което вие правите с езика, е брутално. Спокойно, ще се реванширам на Одри, като публикувам този нейн портрет като любимата й героиня. Майка й, дъщерята на злодеи, да рисува дъщерята на спящата красавица като спяща красавица с помощта на дигитина. Забрави ли денят на семейството? Денят на семейството. Добре, значи да направя не спяща красавица. Няма такава дума. Уча се от аурадонците. Все пак не съм я облякла като капитан Хук. Слушай и отхвърли, като Хук я облечи. Добре, забавно е, но спри. Слушай и отхвърли, яката накрояла врата да задуши. Мал, престани с магиите. Слушай и отхвърли, рогата на майка ми в косата и втъкни. Добре, но я оправи преди някой да я... Може би не е толкова добра. Види. Аз имам проблеми с дигитината.